Свърши микрофона. Тук е тук. Добро утро. Добро утро, господин премиер. Дипломатическите совалки от нощта. Как усетихте американския президент Джо Байден и много важно? Как усетихте? Какъв ефект имаше личните обращения на украинския президент Зеленски към евролидерите? Това, което беше ясно казано от президента Зеленски, е, че докато имаше критики за някои от страните, България беше включена ясно в страните, които подкрепят Украйна, и той ни благодари. Така че който се притеснява, че сме в някакъв друг лист, нека да види това интервю. Ние бяхме специално казани, България е с Украйна. Така че това беше много ясно казано. По-важното също за мен беше вчера, е, че обсъдихме с президента Байден една много важна тема. И това е как корупцията може да бъде инструмент за Путин в страните на Балканите. Какъв формат на среща, защото казах, че само 8 страни са имали среща? Да, аз имах възможността да поговоря точно след края на общата ни среща. И той каза, абсолютно вярвам в това, което казваш. Аз дадох, разбира се, и примера за руски поток или турски поток, както го знаем в България, където факт е, че 3 милиарда бяха изхарчени от нашите пари за тръба, която ние не може да използваме, и явно джиповете на Аркад се намериха в къщи като на госпожа Арнаудова. Така че точно това е инструмента. Работиш с политическата вихрушка, ако си Путин, караш ги да харчат национални пари за твои проекти, и го работиш през корупция. Това се оказва, че не е само в България, това е инструмент, който Путин е използвал, за да прави своите геополитически цели на целите Балкани. Много е важно сега и за Западните Балкани да придвижваме максимално много посока стабилност, защото едно от опасенията вчера, което беше изразено, е, че там има също доста силно влияние. И днес последното нещо, което искам да кажа, огромната ни цел е да се фокусираме върху цените на газа и на горивата. Много е важно с един глас да се опитаме заедно да преговаряме, така че да ги свалим тези цени. Цените на горивата и цените на газа директно влияят върху цените на тока, и това всъщност влияе на всички цени, от хляба до абсолютно до цената на олиото, до цената на всичко. Така че сега е много важно днес да се опитаме заедно да свалиме тези цени от трети доставчици, особено от Русия, така че българските потребители, европейските потребители да не са обект на тази галопираща инфлация, която в момента се случва. Байден е обещал още втечнен газ за Европа. По какъв начин това ще се отрази на България? Ето защо аз толкова време прекарвам в управлението на строежа на гръцката връзка, защото точно тази гръцка връзка ще бъде свързана с Александрополис, откъдето ще може да вкупуваме и газ. Така че това е приоритет за цяла Европа. Ние всички осъзнаваме, че тази зависимост е опасна за националните ни сигурности, и ние трябва да работим за тези проекти. С Кириакос Мицотакис пак обсъдихме. Той също се е заел, че това е основен приоритет, може би най-важният проект точно в този момент между България и Гърция, и много се радвам, че мога да работя с него като партньор рамо до рамо. Това беше една от дискусиите ни в нощи също. Ако можете да уточните вчера, че 80% от българите са против да помогнем, речем, с нещо друго извън хуманитарна помощ. Не, те се притесняват, да. На кого се базира вашето проучване? Защото май става въпрос за Галъп, нали? Това е един въпрос. Другият въпрос е, има ли разчет с какво точно хуманитарна помощ България е дала на Украина? Да, факт е, че просто наистина призвавам за всички, първо благодаря на всички хора, които излязоха вчера на площада. Това е много важно да се каже. Значи България трябва също да говори ясно, не само политиците да говорят, че подкрепяме Украина, че българският народ подкрепя Украина. Това е всъщност по-силното съобщение. И наистина моля на всички хора, които знам, че отправяха и критики към, че трябва да сме по-ясна позиция, по-силна позиция, изгледайте вчерашното интервю на Зеленски. Той много ясно разграничава кои страни той вижда като пълно подкрепящи и явно благодари за това, което ние правим, и страни, с които има още притеснения за това, което те правят. Разгледайте го, ние сме от групата на
най-приятелските, най-подкрепящите държави. Всички, които са били вчера на площада, призовавам ги, мисля, че в една от медиите беше цялото интервю. Така че изгледайте го. А все пак не уточнихте на какво се базира. Именно вчера видяхте едно такова нещо прекрасно е на площада с такова масово участие. А откъде идват тези проценти? Кой даде? Ами, социологическо проучване, сега не искам да давам реклами на отделни фирми, но дойде при мен статистика на база на доста сериозно проучване. Това е разбираемо. В смисъл, хората се притесняват, войната е опасно нещо, ние сме много близо, разбираемо. Но за всички критици, които се страхуват, че нещо България не прави достатъчно, между другото, ясната ни позиция и за госпожа Митрофанова, и ясната ни позиция с изгонването на руските шпиони. Ние вчера обсъдихме и с балтийските страни. Ние имахме много силна позиция в тази посока. И факта, че господин Зеленски много ясно разбира, че ние го подкрепяме, мисля, че ни слага в така отбора на европейските държави, които сме заставени твърдо за него. Благодаря ви. Да, много е важно. С нощи около 1 часа през нощта стигнахме до нея. Много е важно да запазим стабилността на Западните Балкани. Всъщност в момента войната в Украйна прави тази тема още по-значима. Както знаем, българското правителство има своята роля, защото европейския път на Република Северна Македония, европейския път на Албания са част от тази стабилност. Така че ние там имаме какво да направим. Знаете, българското правителство работи по тази тема вече дълго време, но ние трябва да напреднем, защото геополитически последното нещо, което искаме да има, е нестабилност на Западните Балкани. В този момент всички трябва да запретнем ръкави и да си свършим работата. Благодаря ви. One question. Do you believe that Mr. Borisov could actually face trial in Bulgaria given the current judicial setup? With the current chief prosecutor, I'm in a major doubt because I do not trust the chief prosecutor at all. But the crimes are so significant and the European prosecution office is already investigating quite diligently. So sooner or later the truth comes out, and sooner or later there will be repercussions for activities like the one we've been hearing the last few days. Such a massive corruption connected with Borisov and some of his ministers cannot be hidden for too long. Thank and you. Just on today, do you believe a compromise on energy is possible? I really want to speak with one voice when we talk about purchasing foreign fuels into the European Union. We have to use our market power together to make sure we suppress the prices that enter into the Union, which would result in lower prices across the board for all the consumer goods even. So now is the time to say unity makes us stronger. Unity would give us cheaper prices on gas, electricity, fuels, and that would finally relieve the European customers from the high inflation that's happening. Thank you so much.